Здравейте хора, и това пак е Снежи, която се завръща при вас с новата си поредица. Това вече е трета част. Много набързо обяснявам за тези, които все още не знаят за какво става въпрос. Това са видеа, където ви показвам как си заменям старите и ефтини гримове с хубави, луксозни и скъпи от Сефората. Толкова се кефя на думите скъпо, луксозно, Сефора и така нататък. Надявам се, че и вие се кефите. И имате точно 3 секунди да познаете кой ще е продукта за днеска. И 3, 2, 1, това е контур. Контура, който по принцип си използвам, е ето този стик на Maybelline. Като цяло съм много доволна от него. Обаче, щом сме тръгнали да заменяме абсолютно всичките ми гримове с лукс, нека направим същото и с контура. Вие просто не си представяте колко време ми отне, за да си избера контура, който искам. Има сухи, има течни, има такива във вид на стик и аз просто не знаех какво искам. Но просто в крайна сметка си казах, сухия не го искам, във вид на стик вече съм имала и искам да пробвам течен контур. След доста сметки, след доста прегледани видеа от TikTok, прецених, че това ще бъде контура на Rare Beauty. Така че гаскам Сефората. Ето го и любими ми магазин. Ако зависеше от мене, бих живяла вътре, казвам ви. Конкретно този контур се предлага в 6 различни цвята, обаче 4 от тях са супер тъмни, така че реално избирах между два. Първият е ето този, който реално се води най-светлият цвят от всички представени, и втория е ето този, който е малко по-тъмен. Между другото, сравних опаковката на контура с опаковката на ружа и просто вижте колко е по-голям контура. Той е 15 мл, а ружа, доколкото знам, е 7 и нещо. Тук малко се замислих дали да не пробвам сух контур, обаче се отказах и в крайна сметка прецених, че ще взема ето този цвят. Ето ме вече вкъщи и след някое време, когато тествам самия продукт, ще ви споделя в TikTok дали си заслужава, дали не и като цяло повече подробности. А за сега ви казвам чао, а вие пишете в коментарите дали искате продължение на тази поредица.